Ето така ни посреща язовира, доста гъста мъгла. Надяваме се по-късно през деня да се дигне. Здравейте на всички приятели на риболовна пувка. Днеска съм на язовир Пчелина до Разград. Ще се опитам да ловя скимърси. Времето е доста хладно. Сутринта имаше и голяма мъгла, но сега вече слънцето проби и се надявам да стане добър риболов. Ще започна с първоначалното захранване. Подготвил съм захранка, черна храна с глина вътре. Ще захраня на 9 метра. Там мисля да започна да ловя, после ако се наложи, може и да вляза и по-навътре. Подадохме около 10 на топки и започваме с риболова. Риболова продължава. Опитваме се да хващаме. Имам около 10 на скимърчета и една каракуда. Дохранвам много предпазливо. Една пинка. 18 номер кука. Калванятата са изключително плахи. Ето такива са рибките. Дребни, но рибите седят точно върху захранката. Още една рибка. Надявам се слънцето, като успей да напече, да станат по-активни рибите. И така риболова продължава. Фанахме към 30 на риби. Предимно дребни платички, 2 каракуди. Питваме се да фащаме. Рибите са супер капризни. Вземат на една пинка или едно парче. Ето е поредната платичка. Дребно скимърче. Доста силно стана, даже слънцето вече напече доста добре. Поредното калване е доста плахи калванята, леко помръдване на пувката и натискания.
Основната риба. Дребни скимерчета. Доста се чака за между рибите. Продължаваме с риболова. Вече сме към своя край. Още половин един час ще посидя. Имаме около 50 скимърчета. Супер трудно е, много са капризни рибите. Искат си дохранване, но не трябва и да се прекалява. Топло имаме калбане. Скимърчето. Ето е рибката. 0,5 от грама. Издължена форма. И кука. 18 повод с 18 номер кука с повод 0,08 флуорокарбон. Ето поредната риба. И закача. Малко по-добро скимърче този път. Една идея. Като за днескашния ден е супер направо. Ето го и резултата от днескашния риболов. Около 60 скимърчета. Прекарахме се супер на брега на язоро Пчелина. Сега ще ги пуснем отново във водата, където им е мястото. Имаме 2 каракуди. Успех на всички!